Торкрет бетон се използва, между другото, в тунелното строителство и за саниране на тунели и мостове. Качеството на шприц бетона силно зависи от състава на готовата смес. Също така голямо значение оказва оператора на торкрет машината. Той управлява количеството вода, плътността на прясно приготвения бетон, отскока и по този начин определя якостта на готовия бетон. При санирането и строежа на тунели, добре обученият персонал и висококачествените бетони са неразривно свързани. При саниране на тунели, повреден бетон с недостатъчна якост се отстранява. Ръждата по желязото се изчиства. За предварителна обработка на основата, особено подходящи са уреди под високо налягане или пясъкоструйки. Не трябва да има полепнал за основата хлорид. За проба да се намаже суха и разрушена площ с 1% разтвор на сребърен нитрат. Разтворът освети ли се в млечно бяло, означава, че има наличие на хлорид. Хлоридите не се отстраняват с пясъкостроене. Затова след пясъкостроенето повърхността трябва допълнително да се измие с водоструйка. След това отново се тества за наличие на хлориди. Върху матово-влажната основа може да се направи репрофилиране с пръскан бетон. Основата трябва да е чиста, незамръзнала, гладка, достатъчно грапава и товароносима. Трябва да има якост на сцепление от минимум 1,5 нютона на квадратен милиметър. Да няма изцветявания и разделителни вещества, като кофражни масла и други подобни. Шприц-бетонът може с обичайните машини за пръскане да се обработва. Хомогенна картина на пръскане, нисък отскок и оптимално качество на бетона се достига чрез равномерни кръгови движения на пръскащата дюза при отстояние на около 1 метър и перпендикулярно на стената, ъгъл 90 градуса. За рационална обработка на торкрет бетона препоръчваме употребата на специални дюзи за пръскане на бетон. До пълното изсъхване на бетона да се пази от замръзване, а при по-бързо съхнене на слънце и вятър – от дъжд. При по-неблагоприятни климатични условия или много силно попиващи основи, допълнително се пръска с вода в продължение на минимум 3 дни.